Може би това си ти. Песен извери, някак си я запиши. После почтата иди и писмото изпрати. Кой ще победи? Може да си ти. Кой ще победи? Може би това си ти. Здравейте, уважаеми зрители на канал 1 и сателитния канал ТВ България. Най-накрая зимата си отиде, вече сме април, а вие сте с първото пролетно предаване от националния конкурс за млади таланти Хит-1. Здравейте и от мен. Надявам се днешното откритие на господин Кирилампов да са в добро настроение и отлична форма. Между другото, напоследък едни наши редовни зрители все по-често ми задават въпроса къде ви изчезнаха красивите водещи. Аз пък си мислех, че ние с Лазар сме най-хубавите. Но явно сме грешали. И решихме да реагираме максимално бързо и затова сега ви представям новата ни колежка. Момичето, което спечели Хит-1 миналия месец. Михаела Филева! Успех, Михаела! Ами, здравейте и от мен. Както разбрахте, за пръв път съм водещ, така че искрено ви моля, стискайте ми палци да не сбъркам някоя реплика. Започвам с регламента на нашия конкурс. Всички участници пеят по две песни. Първата с инструментален плейбек с дължина до 3 минути и половина. Втората с съпровод на пиано. Поне една от двете песни трябва да бъде на български език. Страхотна си, Михаела. Журито гласува след всяко изпълнение чрез специална компютърна система. Така вие, уважаеми зрители, знаете кой как гласува, как върви класацията в реално време и накрая кой е месечният победител. Михаела? Класираните на второ и трето място продължават участието си и в следващото издание на Хит-1. Николай? Не сме забравили и публиката в студиото, която гласува чрез специални листовки, така че избира свой любимец, който по регламента на нашето предаване е удостоен с честта да продължи участието си в следващото ни издание. Лазар? Сега дойде ред да ви представя и победителката от миналия месец март. Коя е тя? Ами тя стои до мен и е нашата нова партньорка във воденето. Аплодисменти за Михаела Филева от Велико Търново!